Макар условията на златната планета да са изключително екстремни и да няма вода в течно състояние, експертите предполагат, че все пак е възможно да има живот на Венера, или поне в атмосферата й. През 2006 година, когато Венера Експрес превключва от инфрачервена на ултравиолетова светлина, тя засича нещо изключително необичайно. Заради факта, че ултравиолетовата светлина се отразява в облаците, Венера Експрес успява да наблюдава най-горните слоеве на атмосферата, където се забелязват тъмни петна. Това означава, че освен сярната киселина, в облаците на златната планета има и нещо друго, което поглъща ултравиолетовите лъчи. Наблюденията от сондата показват, че тези предполагаеми частици, освен че се намират на 50-60 км надморска височина, където температурата е около 30 до 70 градуса по Целзий, но и че размерът им може би е сходен с този на земните микроорганизми. Но кои форми на живот могат да оцелеят в облаци от сярна киселина и кои микроорганизми се хранят с ултравиолетова светлина?